5 признака, че жилището има нужда от професионален клининг. Първо, почиствате, но чувствата за чистота така и не се появява. Най-често причината в скритата мръсотия, первази, фуги, труднодостъпни места. Второ, прахът се връща твърдо бързо. Току-що сте почистили, а след ден той отново е по мебелите. Това означава, че обикновеното почистване вече не се справя с натрупана мръсотия. Трето, кухнята и банята изглеждат уморени. Налепи, мазнини, варовик и потемнели фуги се почистват трудно с битови препарати, без да се увредят повърхностите. Четвърто, по мебелите са се появили петна и неприятна миризма. С времето в тканите се натрупват прах, косми и алергени. И пето, отдавна не сте правили основно почистване. Дори да се почиства редовно, на всеки няколко месеца домът има нужда от дълбоко професионално почистване. Ако разпознавате поне един от тези признаци, вероятно вече е време за клининг. Пишите ни на директ и ще ви помогнем да изберете най-подходящата услуга за вас. CleanWay – чистота, която се усеща.